Господин Иванов, на фона на все по-доброто представяне на българския национален отбор, липсата на малко късмет в предходния сблъсък, днес обнадежден ли сте от това, което ни очаква? Очакваме така отбора да победи, предвид обстановката, която има, предвид колектива, който има, треньорски екип, който има. Така че на терена ще видим кой е по-добър. Надявам се да победим, за да запазим шансовете да се класираме на първо място в Лигата на нациите. Всички си го пожелаваме. Да ви върна към едни малко по-странични теми. Тези скоростни промени в съдийската комисия и на практика потвърдиха вашите думи и обещанието, че ще действате с твърда ръка, да го кажем по този начин. Ще повлияе ли това положително за цялостното развитие на българския футбол? Надявам се. Моята идея е да бъдат всички отбори да бъдат равнопоставени, съдите да бъдат хората, които обсъждат правилните решения, за да може да не са те главните действащи лица и да решават мачовете в ползата на един и други отбор. Съдийството трябва да е безпристрастно, което е най-важното за една футболна среща. Към днешния сблъсък отново, матч се играе на стадион Христо Ботев. Знаете през какво премина и стадиона, за да бъде днес готов да посрещне най-важния българския национален отбор. Удовлетворен ли сте от факта, че жълто-черното ръководството на Ботев постави като приоритет стадиона в името точно на националния отбор? Аз благодаря на ръководството на Ботев. Те направиха нещата така, че ние наистина се чувстваме тук като домакини. Терена, който имаше проблеми преди 2 или 3 седмици, в момента е перфектен. И ние можем само да им благодарим за това, което правят за нас. Ползвате се с доверието на футболните хора у нас. За първи път от много време насам се забелязва сякаш ентусиазъм дори от тях, когато стане въпрос за ръководството на Българския футболен съюз. Обнадеждава ли ви нещо подобно и като цяло задължава ли ви тези очаквания да се превърнат в реално? Точната дума е задължава. Сега, когато говорим за българския футбол, ние всички заедно, президенти на клубове, Българския футболен съюз, трябва да работим заедно за доброто на футбола, да стигнем до решението и до начина, по който трябва да работим, за да може да имаме още по-добри футболисти в националния отбор, още по-клубовете да се развиват, защото е много важно един клуб не само какво прави на терена, но как се развива извън футболните неща. Така че съм набежден изобщо за цялостната политика на Футболния съюз, която заедно с клубовете, които са наши партньори, да работим, да гледаме в една посока.